Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили. Павел Павлов пита, кой е най-тежкият инцидент в историята на Формула 1, завършил с фатален изход? Много труден въпрос, кой е най-тежкият инцидент? Много ужасни моменти има от историята на Формула 1. Може би най-тежкият инцидент за развитието, примерно на шампионата, е смъртта на Фон Трипс, 61-ва година на Монца, когато загиват и зрители, когато се закача с Джим Кларк. Фон Трипс води битка за шампионата с Ферари, с Фил Хил, и след смъртта му всъщност Фил Хил става световен шампион. Фон Трипс реално е изключително голяма фигура в автомобилния спорт. Той е граф Бергие Фон Трипс и е наистина изключителен пилот. Може би той щеше да е първия германец световен шампион във Формула 1 преди Шумахер. Но това е един от ужасните инциденти. Кой друг? За мен е, може би, най-ужасяващият инцидент в Формула 1 е смъртта на Роджер Уилямсън. Сетих се за него, докато гледах онова, което става с Грушан. 73-та година на Зандворт в Холандия. Автомобил един марч се обръща, запалва и всъщност той остава под него. Хората могат да го намерят, разбира се, мисля, че го има в YouTube. На времето италианците имаха един страхотен филм Треска на скоростта, който гледахме по 40 пъти в кината в София. Той остана затворен, или пред очите ми е просто картината. Един от неговите приятели, Дейвид Пърли, се опитваше да обърне колата. През това време пристигнаха някакви маршали. Сега като говорим за Грожан и неговата катастрофа, че са били забавили спасителния екип. Представете си, в ония години идват някакви маршали с една жилетка, с дънки, по едно пожарогасител, че те не работят. И в крайна сметка този млад английски пилот изгоря в колата си. Нали? Да, той още беше в началото на кариерата си. Ужасно много инциденти има. Просто не знам кой да бъде най-така номиниран като най-тежки инцидент. Има сблъсъци, нали, с Елджинио Кастелоти или много. Наистина не мога да определя кой е най... Пак връщайки се така назад в годините, си мисля, че този с... от който е така повлиян най-силно световен шампионат е смъртта на Берги фон Трипс. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.